Не започнах деня си, както си мислех. Планът беше сутрешна рутина. Реално живот, деца, ангажименти, но знаеш ли какво? Това не е провал, това е реалност. Повечето хора чакат перфектният момент, перфектното време, перфектното настроение, перфектното видео и за това не започват никога. Аз съм тук без филтри и без оправдание в 13 часа днес, на 26 декември. И знаете ли защо? Никога няма да сме перфектни. Винаги ще сме рошави, недоспали, без грим, омарушени, изморени, но аз съм тук, защото на мен ми харесва да съм сред вас, да общувам с вас и да ви давам стойност. Ако и ти често започваш деня си без план и винаги в хаос, напиши ми в коментарите реалност, за да видим колко хора сме в същото положение и да се подкрепим.